По повод 100 годишнината от рождението на големия писател и националист, Народно читалище Николай Хайтов 1936 беше домакин на конференция за значението на творчеството му за съхраняване на българската духовност. Дали ще е темата за лъжите, фалшификациите и спекулациите с българската история? Дали темата за българската гора и унищожаването на горите? Темата за насила или по принуда по мохамеданчените българи и техните потомци днес? Темата за гроба на Левски и предателството, което прокарва пътя му до безсилото. Темите в защита на българското образование, българската литература и българските класици. Много са и е времеломно дори всички да бъдат само изредени. За него литературата беше преди всичко мисия да претвори със словото съдбата на страната и да застане като нейн защитник срещу суховеите на отродяването, на глобализма. Колкото по-хубаво и въздействащо едно произведение на голям писател, толкова повече расте завистта към него от колеги и от уж приятели и доброжелатели. Темата за български език в творчеството на Хайтов също бе застъпена в няколко от научните доклади. Грижата за езика е широко понятие, като борба за чистотата на езика от чуждици, от диалектизми, от вулгаризми и други лоши думи. Борба за спазване на граматичните правила, борба за правилен правопис и прочее. Докладите на именитите изследователи на творчеството на Николай Хайтов са публикувани в специален сборник. Аз бих искала конференцията да завърши с житейските истини на Николай Хайтов, които се постарах да извадя от неговите произведения. Есенцията, нали, от творчеството на Хайтов се оказа, че аз трябва да го припиша целия. До такава степен неговите думи в това се оказват значими, важни и актуални и днес. Непреходните теми в литературните произведения на писателя бяха обект на анализ и от младежите, включили се в литературния конкурс на тема «Творчеството на Николай Хайтов. Наследство за българските литература и кино».